Хидратацията е една тема, която е фундаментална и винаги актуална. Всички ние сме запознати с ролята на водата за нормалните физически функции на нашето тяло. Знаеме препоръчителната доза 2 литра на ден. Запознати сме, че можем да добавяме към водата лимон, мента за по-добър вкус, електролити за по-добра хидратация. Също така сме запознати, че е необходимо да пием качествена и чиста вода. Надявам се, че хората вече не пият вода от чешмата. Но дали приготвят си чай, кафе с чешмяна вода? На практика какво правим ние хората? Отиваме в магазините и купуваме бутилирана вода. Бутилките обикновено са за еднократна употреба, но ние ходим с тях и си пълним от естествени източници и извори, минерална или изворна вода. Но даваме ли си сметка, че тези бутилки съдържат съединения и микроелементи, микропластмаси, които са вредни, много вредни за нашия организъм? А решение има ли? Разбира се. Всички знаем за съществуването на системи за пречистване на вода, а аз искам да ви представя системата eSpring. Филтрирана вода с запазено минерално съдържание и няма да имате нужда да купувате вода в пластмасови бутилки. Системата eSpring е марка номер 1 в света по продажби на системи за пречистване на водата в домашни условия. Тя притежава повече от 120 издадени и чакащи патента из целият свят. С какво се отличава? Може да отстрани над 160 замърсителя, включително над 145 потенциални вредни за здравето замърсители. Предполагам, знаете и сте чували олово, живак, прахови частици, пестициди, фармацевтични замърсители, както и много други. Унищожава над 99,9% от преносимите по воден път бактерии и вируси в питейната вода. Подобрява вкуса, мириса и прозрачността на водата. Но тази система не отстранява полезните минерали като калций, магнезий и флуорид. Тя е много удобна, лесна за използване и поддръжка и е много по-евтина от бутилираната вода. За едно средностатистическо семейство водата за пиене и готвене с тази система стига до 5000 литра. Ще ви споделя един пример. Аз имам котка и котките, в сравнение с кучетата и хората, пият много по-малко вода, тъй като имат понижено чувство за жажда. Но откакто сипвам на моята котка от водата от системата, моето мъркащо приятелче пие много повече вода, защото и тя усеща, че е прясна и чиста. За информация, за детайли и за консултации оставам на линия.